Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на TikTok. Кабели с слушалки, ужас! Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сидите всеки ден. Също така, искам да благодаря на моите партньори от Betano, че ми предоставят промокода в техният сайт. Ако сте любители на казината и желаете да се възползвате от него, може да получите първоначален бонус до 1500 лева и до 150 безплатни завъртания. Разбира се, не играйте казино, ако сте под 18, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. Последно нещо за хората, които ме следят на лайфовете, започнахме едно предизвикателство. До края на годината остават 98 дни. Заели сме се с задачата до 1 януари да сме направили TikTok-а ми с 400 000 последователи. Така че не знам колко ще бъде възможно това, защото се очертава на ден да правим по 1000 нови човека. Все пак ще бъде интересно предизвикателство и за мен и за вас. Като така ще бъда по-активен в TikTok. Знаете, вчера пусках лайв. В принцип гледам и да качвам поне по 2 клипа на ден. Ама вчера се получи така, че да бъде само един. Но ще напъваме до последно и ще се опитам да изпълня това предизвикателство. А сега да започваме и да видим какво ще открием днес. Доказателства, че вампирите са съществували. Интересно. Да видим. Гроб на вампир. Това по какъв начин доказва, че са съществували. Ловец на вампири. Вярва се, че вампирите са били погребани с тухла в устата им. Е, това, че се вярва, не го доказва. Според мен този пич просто е захапал тухлата. Не знам. Това за мен не са истински доказателства. Според вас такива ли са? Някой в коментарите е написал, че Румъния е доказала достатъчно. По принцип това ми е доста интересна тема. Дали да не направя видео по нея? Искате ли? Напишете долу в коментарите. Какво е това? Опа, изгасиха му лампата в туалетната. Пусаха му страшни звуци. За жалост е прието ключа за туалетата да бъде отвън. Обаче и така някой като дойде да те троли и направо ти става лошо. А, не искам късмет, човек. Опа, петаче! Гледай да не те удрузат отзад. О, а, кради слимаме. Някой ти ги открадна. Добре, няма проблеми. Тия кецове, как ще го разтигнеш, не знам. А, въй! А, не искам късмет. Включи турбомода. Си ти, когато си главен. Здравей! Гладен ли си? Да. What the fuck? Имам сладко. Кво сте? Добре, определено не очаквах да има хладилник насред улицата и още по-малко човек вътре в него. Какво хората са си загубили на плажа? Нека видим. Тези клипове винаги са ми били интересни. Добре, хванахме го и да видим какво имаме вътре. Очила! Само да не се отзрънчо. Трябва да ги поизмия и аз не ги разбирам очилата. Опа, още нещо открихме. Да. Я да видим какво имаме. Гривна! Добре. По принцип съм виждал хора, които са откривали доста по-яки неща, така че продължавай с търсенето, приятел. Да се обърна към малките пешлемета. Опа! Дет на 13-14 годинки се крият по парковете и пушат цигари. Еми... Е, това е. Но майките ви и бащите не напразно ви казват да не пушите. Ама вие сте прости, пушете. Добре, да е малко по друг начин го казва, ама наистина е така. В смисъл, познавам хора, които пушат. И най-честият отговор на въпроса защо са започнали да пушат е било или не знам, или просто и тъй да пробвам. И накрая, нали, са се пристрастили. Което е гадно за тях, защото сами се троят. А най-мразя на затворено пространство, като има пушачи, мале, тогава направо откачам. Яра, видим хладилника работи ли? Да вземем да изтеглим малко храни. Опа, бачка. Добра рима. Добър ден. Невероятна. Христос, доснесе. А! Яра, видим ходи. Когато си бил под карантина повече от 5 дни и вече си... Знаете ли защо няма BMW катафалка? Защото умрелите не могат да бутат. Знаете ли защо няма BMW... Няма да коментирам. Боже господи!
Белведера е в казанчето за антифриз. Топ направо. Интересно ми е какви са коментарите тук. Вода. Това е вода. Сега напълни будилката отново с вода и си пи още. Сега колата ще завива без команди. Това е добро. Ецо пищи като жена. Станат проблеми, измисли, че си оттам. Нещо гръмна, нещо! Добре ли си кърми нещо? Не съм. Мини си аз! Ще влизам. Това е когато ти пуснат някой алърт от тия пищящите и аз съм така. Боже господи! Когато си поръчаш врата от AliExpress. И те искат да бъде опазена от крадци. Той има някак с юмруция да щупи. Тя се огъра като лист хартия. Маймуния камазър. Хабиби Ганто Петрич! Ей, разпрес! Майко мила! Ганто Петрич, Хабиби! А така, гори копата, гори батко! Хабиби Ганто Петрич! Ай, той си снима отгоре! Тук е едно кану и гастрол. Хабиби, силата на алкохола. Да видим. Мишка каратист. Дай, бой по тази скотка, скачай. Аз в три, за да си купя поредната бира. Давай, давай. Паза, взехме я. А така, мали! Бе, той бая повече от една взе. This is the truth. Кое е това? Sky, you need to get that script done. А, оправил си е 100 доса. И? Hello? Hey, Zara, come and help you. Леле! Това ако ми се случи с моя 100, направо ще лети през терасата. Сс! Ти петел ли си? Или? Когато кучето ти отуиш. Боже господи, какво е това, бе? Але! Куче прилеп! Опитай се да не се смееш. Dad, I'm pregnant. Мемето на деня. Удри! Малкия злодей. Я. Юрика заяде! Боже! Оле! Детето! С плескана глава! И 10 години по-късно! Здравейте, подрастващи рейсери! Днес асистентката ми ще ви учи как да си смените гумата, понеже мен ме мързи. Еманяци, започвате като си намерите винкела за сваляне на гуми, крика и резервната гума. А така! И след това развръдквате врътките на джанките няколко оборота, ако се ръждясали и не мърдат, сори мотори, ще се оправите все някак. После слагате крика на мястото, дет трие се сложи и почвате да врткате, докато гумата не започне да левитира. До развръдквате врътките и стискате палци джантата да не е запекла много, ако излезе без проблеми, пуснете едно тото, че явно имате късмет. Сега качвате резервната гума и отново започвате да врткате. След което сваляте колата от крика. Аре по-бързо, че искам да се прибирам да си гледам мача, бе. Топа, гледай си работата! Той екран ми е малък. Айде, асистентка! Не скри, че не ударя едно рамо, ами па ми мрънка за мача. Разбира се. Дозатягате врътките на ръка или с помощта на пернишки винкел и отивате да си гледате мача. Пернишкия винкел, батко! Е, това е. Така сменя гума. Причини, поради които моята приятелка сърди част втора. Съжалявам, че наистина не мога да я чета мислите и че когато я питам какво е, тя ми казва нищо, но аз трябва да знам какво е, въпреки че тя ми е казала, че няма нищо. Съжалявам, че като и написах добро утро или лека нощ и пратих само две сърчица, а не 10. Съжалявам, че когато тя е гладна, аз понякога не съм гладен и на мен не ми се яде и тя трябва да яде сама. Това сигурно е болка за умиране, че тя ще яде сама, когато аз не съм гладен и аз трябва да стана отново 300 кила, за да ядем заедно. Точно така! Разбира се! Нека всички момчета разберат защо се сърдим и да не питат. Ато това, ако бяха причини за сърдене... Ти какво каза, че правиш там отзади, бе? А, нищо, бе, Коля! Видях тук един проблем и така. Проблем ли? Какъв проблем? Ако да се Защо? Защото много лошо ще стане. Как бе?
Да, много е с Николо. Аз всичко съм виждал, бе. Как? Николо! Защо е? Бе. Пръднах много лошо. Оу! Даже малко се насрах. Ау! Ти какво каза, че правиш? Той нямаше ли да усети, ако си се насрал? Опел Турбо! Мамон! Лили, той ще излети! Направо го скъса! Опитай се да не се смееш! Екстрим! Да пошла! Я, ба! Ама това ако е екстрим, нещо са се объркали. Не могат толкова лесно да ме разсмеят. В Северна Корея има избори, ама с един кандидат. Гласуващите имат да изберат от една опция. Дали е за кмет, много голям избор. Кмет или подобна длъжност, кандидатът е винаги един. Това е най-демократичната партия! Това е хората, да, да не би случайно да си помислят, че нямат избор. Нали? Имат. В Северна Корея има избори. И да не се объркат случайно да изберат грешния. Оу, този ще пресъздаде пери като истинско животно! Добре, това определено искам да го видя. Винаги съм харесвал такива видеа. Ама не съм се пробвал аз да направя. По принцип мога да работя с Photoshop. Това е идея. Така. Да видим, слагам шапката сега. Оправя малко цветовете. Човката. Така, запълваме тази дупка. Слагаме опашката. Опаля. И да видим. Много добре. Даже едно към едно бих казал. BMW, Audi или Mercedes? Всичко хубаво започва са. Няма да коментирам. Аз си харесвам твърдо баскопровост от BMW. Много забавно в момента. Това ми хареса. Аз събудих се, ако ме е било с мука, пак е цял. Изобщо бях толкова демотивирана и толкова десятам. Аз сега се събудих. Време да си режем вените. Ами хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!